Здравейте хора, аз съм Слайм и в този клип искаме да ви благодарим за тези 33 абоната. Поради тази причина правим една томболка за аватар дизайн, която ще бъде изтеглена на 60 абоната. Даже забелязах, че и Джемо кое направи една томболка, която също ще бъде изтеглена на 60 абоната. Накрая ще бъде 9 стака Diamond блокове, 8 стака Gold блокове, 7 стака Iron блокове, 5 стака Enchant Golden Apples и 5 ICBG сетове. Не е уточнил. И за да се запишете, трябва да лайкнете клипа, да се абонирате за нас и да напишете запис вашия скайп. Нали скайпа ни трябва, за да се свързим с вас, ако вие сте победителят. И да ви кажем, че вие сте победителят, извинявам се. И да ви направим аватара и дизайна, разбира се. И пожелавам успех на всички, които са се записали и довиждане!